Днес ще ви представя първата част от поредицата в технологията за присаждане на дини. Най-общо казано, присаждането е процес, при който желаният като краен продукт хибрид диня или така наречения присадник се присажда към друго растение от същото семейство, което е с по-устойчив и по-агресивен корен, което се нарича подложка. Практиката за присаждане на дини е няколко вековна и проистича от Азия, където са установили, че благодарение на по-мощната коренова система на подложката може да се извлече значително по-висок потенциал в добива на дини, както и да се предпазят растенията от болести. В съвременните условия на производство присаждането на дини е широко разпространена практика. Това се дължи на значителните предимства от присаждането, които могат да се обобщят в последните 4. На първо място това е издръжливостта срещу почвени патогени и неприятели, като фузариум, вертицилиум и нематоди. Друго основно предимство на присаждането е, че динята става значително по-адаптивна към стресоклиматични условия, като промени в температурата и влагата, както и при вегетационно развитие за по-дълъг период от време. На трето място, присаждането на дини значително увеличава добивният им потенциал, като също така подобрява и качеството на крайната продукция по отношение на размер, форма, захарност и консистенция. Не на последно място, присадените растения значително по-добре освояват хранителните вещества, като азот, фосфор, калций и магнези, особено при стресови условия. Присаждането на дини безспорно създава значителни предпоставки към подобряване на производството, затова е препоръчително прилагането на тази практика. В следващия епизод от технологията за присаждане на дини вижте как да направите правилен избор за подложка. За повече информация посетете Syngenta.bg.